Мрежовия бизнес е този, който дава възможност на обикновения човек, без да има някакъв колосален опит, той и неговите желания, цели и мечти са единственото парче от пъзела, който трябва да добави. Това за мен е най-прекия път, бих го казал, на обикновения човек да навлезе в предприемачеството. Мрежовия бизнес те учи именно на този начин на мислене. Как ти да виждаш възможности, как да преодоляваш трудности, как да изграждаш характер на победител. Провал не съществува. Или печелиш, или се учиш. За мен няма лесно и няма трудно, а има заслужава ли се да го направят. Не е лесно за мен 45 години да ходиш на работа с великата цел да имаш пенсия. Не е лесно да правиш и мрежов бизнес. Избери кое трудно искаш от двете. От днес, ако искаш да ти е различен живота след 5 години, какво днеска правиш? Той това време ще мине така или иначе. Ти трябва да го биеш човека, който си сега. Аз нямам нищо общо с човека, който стартира преди време. След време няма да имам нищо общо с човека, който съм сега и това е нормалният път на промяна. UG Media Studio – мястото, където историите оживяват. Ако и вие искате да дадете глас на своята кауза или идея, UG Media Studio е вашето място. Твоята идея заслужава най-добрата реализация. За повече инфо посетете сайта www.ugstudio.bg. Здравейте и добре дошли в новия епизод на подкаста Събуди лидера в теб. Преди да започнем, ако харесвате темите за лидерство, личностно развитие и успех, абонирайте се за канала, като натиснете камбанката, за да не пропускате следващите епизоди. И ако видеото ви е било полезно, дайте му един лайк, така ще помогнем това съдържание да достигне до още повече хора. Аз съм Виолета Петрова, ментор на лидери и вярвам, че във всеки човек има лидер. Понякога той просто спи, скрит за страха, съмнението или липсата на правилната среда и знания. Мисията на този подкаст е да събуди този лидер във вас, да ви срещна с хора, които са преминали през трудности, провали и предизвикателства. Но не са се отказали. Хора, които доказват, че успехът не е само въпрос на късмет, а е въпрос на избор, постоянство и действия. Днес отново ще чуете една истинска история. История, която може да ви вдъхнови да направите следващата крачка към вашите мечти. А сега е време да ви представя моят специален гост Красимир Гълбачев. Добре дошъл, Краси! Би ли се представил с няколко думи и все пак да кажеш с какво се занимаваш, какъв човек стои зад успехите, които хората виждат днес? Много ти благодаря първо за поканата да бъда твой гост в този прекрасен подкаст и да събудиме, както и ти каза, много хора, които искат да направят промяна за себе си в това, което правят. Пожелавам успех на подкаста, ти го каза, но абонирайте се, важно е, коментирайте, защото обратната връзка винаги е много важна. Какво да кажа за мен? Накратко, родом съм от Кърджали, живея в София, като половин милион софиянци. И аз не съм от столицата. Така се стече живота. Дойдох да уча 2005-та като студент и вече 21 години съм софиянец от Кърджали, в София живея. Занимавам се активно с мрежов бизнес. Запознат съм от 2010-та, но активно го правя от 2019 януари. Това е в основни така линии. 7 години? Да. Компанията Елар. Активно, защото много е важно не човек просто да бъде част от една индустрия или от една сфера, а кога започва да поема по пътя на развитие, кога започва своите действия, кога се събужда, точно така, кога се събужда и кой е момента, в който човек може да вдигне този великан от себе си, нали? Какво катализира този процес? Да, точно това ми беше следващия въпрос. Кой беше момента, в който разбра, че живота ти е повече и че не можеш да продължаваш по същия начин? Аз това го разбрах, може би, преди доста време. Винаги съм искал да правя нещо за себе си, първото, което е. И дори работил съм като наемен работник в магазин за авточасти, в най-различни масажни студия, като професия съм рехабилитатор-масажист, за всички, които гледат. Ще запишем час. И винаги съм искал да правя нещо за мен самия. Имал съм дори опит за масажно студио, фалирах след година и 3 месеца, но това беше така един от най-хубавите уроци, може би, който съм взел, не съжалявам за нищо. Момента, в който реших аз самия да направя тази промяна и паднаха всички задръжки, които имах, беше момента, в който се бях хванал за кратко в една рекламна агенция да работя. Това беше
периода там 2017, 18, 19 и в рекламните агенции, предполагам, знаеш, но там ноември и декември няма работно време. Там си от сутрин до вечер гониш поръчки, печаташ календари, химикалки, тефтери, за всичко правиш там. И договаряш някакви коледни бонуси, които да ти бъдат платени овър, нали, за това, че си 2 месеца там нон-стоп. Обаче идва януари и те не ни плащат тези коледни бонуси. А аз много мразя да работя за нещо, което ти е обещано, а не ти е платено. Нямам проблем да работя, нямам проблем да спазвам иерархия, там, нали, всичките тия неща. Но когато нещо си го изработил и не ти го дават, просто тогава вече полудях. Бях на събитие на компанията в Rainbow Plaza 2019 януари. За началото на годината имаше голямо събитие. Там видях колко успешни хора излизаха на различна възраст, пол и така нататък. Нали, аз съм бил и на други събития, но там ме направи впечатление една баба на 70 плюс години, излезе 3 пъти на сцената и си казвам, човека, след като тази жена излиза и го може, какъв ти е на тебе проблема, при положение, че имаш някакви претенции за социални мрежи и за не знам си какво. И от тогава си казах, няма да позволя повече на някой да се подиграва с мене. И това беше момента, в който... Тоест това е била най-голямата ти болка, катаклизъм, който те е преобърнал да се събудиш и да повярваш в себе си. Точно така. И аз напуснах веднага рекламната агенция. Аз напуснах на момента. За 2 дни ми оправиха документите. Чурех се какво ще правя, защото аз в компанията тогава те първа бях в по-ниски такива базови нива. Нямах основен доход, така да го кажа, оттам. И тъй като взех тогава прибързано решение до някаква степен, може би, и си казвах, ти май прибърза, ти май не трябваше да взимаш такова бързо решение, всякакво ще правиш. Си мислех, че това е един от най-гадните периоди в живота ми тогава, но към днешна дата мога да ти кажа, че това беше най-хубавото нещо, което можех да взема като решение. Халал да са им тези пари, които не ни ги платиха. Добре, че не ни ги платиха тези коледни бонуси, защото това беше момента, в който именно щупи тази бариера при мен и натисна този бутон. Защото ако не ги бяха платили, можех още да си тювкам там някакво време и кой знае кога ще аз се събудя. Да, т.е. контрола не е бил в тебе, както е сега. Хубаво е човек да има изцяло контрола. Абсолютно. Това, което прави. Добре, Краси, ако се върнеш 10 години назад, какво би казал на онзи човек преди 10 години? Никога не се отказвай. Винаги преследвай това, което искаш. Имай цели, независимо кой какво ти казва, защото може би както и при тебе, и при мен, и при всеки един човек, може би при хора, които гледат. Доста хора си ме тупаха и по рамото. Нали, имах приятели, които ми казваха, ти като изкараш първите си пари от този несериозен бизнес, ела да ми се обадиш. И първия бонус, който взех, си спомням, беше 10 лева и 60 стотинки. И не, че някой си оправи живота с тях, но аз видях нещо много важно, че компанията плаща. И понеже съм вярващ човек и в една книга пише, който е верен в малкото, ще е верен и в многото, си казах, след като компанията ми плати 10 лева за оборота, който е създаден, има ли логика да ми плати 1000 лева за следващ оборот, ако се създаде по-голям? Или 10 000, той принципът е един и същ. И казах на един приятел, виж бе, платиха ми, нали, ето първия бонус, дойде 10 лева и той ми се изсмя и каза, човек, ще дам 20 лева, спри да се занимаваш. Глупости. Нали? Тия пирамиди. Да. Тоест, за теб смяташ, че мрежовия маркетинг помага на хората, особено в началото, да тръгнат по пътя на израстването в лидерството. Аз съм убеден в това нещо, защото в днешно време и хората, дори сега живеем във времена, в които всичко е достъпно. Има филми, има подкасти, могат да гледат американци, руснаци, европейци от всякакви държави, лидери. Мрежовия бизнес е този, който дава възможност на обикновения човек, без да има някакъв колосален опит, тъй като става част от екип от хора, които имат опит и могат да му покажат на него пътя. Има готов продукт, има пазари, има обучение от лидерите, има човек, с който да работи. Той и неговите желания, цели и мечти са единственото парче от пъзела, който трябва да добави. Не трябва да мисли за отваряне на нови държави. Аз, когато стартирах, изведнъж се оказа, че имам бизнес в 28 държави. В момента са 32. От така. Да, не съм ходил в Англия да отварям офис. Изведнъж на един тимбилник получихме имейли, че компанията отваря в Великобритания. Ама аз не съм ходил там да правя договори с куриери. Или да наем хора и персонал. Така че... Всичко имаш на готово. Точно така. И това за мен е прекия път, бих го казал, на обикновения човек да навлезе в предприемачеството. Аз не съм против човек да прави други бизнеси, да прави други кариери, да има, нали, в крайна сметка, колкото повече доходи от различни места има човек, още по-добре. Но
Мрежовия бизнес те учи именно на този начин на мислене. Как ти да виждаш възможности, как да преодоляваш трудности, как да изграждаш характер на победител и как да не се спираш пред предизвикателствата, напротив, даже да ги заобичаш тези предизвикателства. И най-хубаво, че имаш лидери, които да следваш и те ти помагат, те искат наистина твой успех. Да, тук така е изградена. Знам, че звучи малко шантаво, може би, за хората, защото в традиционния бизнес не е точно така. Нали, как тук някой друг ще е заинтересован от моя успех. Нали, все едно да искаш да отвориш ресторант и човека от успешния ресторант да ти каже: да бе, аз ще го правя, не ела, няма проблем, нали, аз ще ти кажа как да го имаш. Няма как да стане. Така че тук малко са обърнати нещата и хората в началото има някои, които си казват: нали, как така някой не позна, че има интерес това аз да успявам, но така е направена наистина системата. Ти успяваш, човека с който работиш успява, компанията успява. Тоест тя е win-win-win, да няма сърдити, да няма прецакани, да никой не лежи на гърба на другия и така нататък. Печелиш. Точно така, това също го има. Има общ интерес, така да го кажа. А когато има общ интерес, има работа в екип. Тоест, вярваш ли, че MLM бизнеса ти дава първите стъпки към нещо голямо, което ти казваш, израстване? Аз тук мога да ти споделя, че преди мразех да чета книги. Благодарение на компания LR, аз се влюбих в книгите, влюбих се в това да уча и да се развивам. Коя беше за теб книгата, която така в началото ти вдъхна доверие да продължиш напред в мрежовия маркетинг? Преди да се сблъскам с мрежовия маркетинг, аз първо не знаех какво е това животно. Не знаех за тази индустрия, аз не знаех, че има такава индустрия. Мрежов маркетинг. Да, за мрежов маркетинг не знаех яде ли се, пие ли се, какво става. Обаче бях в период, в който исках да правя нещо за себе си, прясно фалирал. И си казах: да, нали, работиш някакви наемни неща, за да си свържиш двата края, там някакви разходи да платиш. И си спомням тогава една моя позната, бяха на морето с приятеля си и каза: човек, почваме да развиваме нещо с моят приятел, но трябва да се върна в София да ти го покажа. Не беше като сега, видеа, вебинари, там зумове. И викам: добре, и те бяха юли на море и аз ги чаках до септември. Те се върнаха в София, пихме кафе, показаха ми, аз нищо не разбрах. Единственото, което разбрах, е, че няма какво да загубя и че не трябва да вадя пари сега в кафето да плащам някакви неща, а след 4 дена, нали, като дойде спиди. Това е единственото, което разбрах. Чертаеха ми активи, пасиви, там едни кръгчета по маркетинг, аз там ме загубиха тотално в цифрите, там вече въобще главата ми беше. Но видях, че някакво загубя. Да, видях, че се стартира с първа поръчка на продукти, но разбрах каква е логиката. Не може ти да искаш да предлагаш нещо на някой, без да го пробваш. Точно така. Как искаш да отвориш баничарница, без да имаш вътре оборудване? Или автосервис и да си с ръцете в джобовете? Или да си опитал баничките ти, откъде знаеш колко не може, няма как. Трябва да опиташ. И си казах: да бе, аз водех си вътрешен диалог, не че някой ми го беше казал. Си казах: ма Красимире, дали си купиш продуктите от аптеката, мола или другерията, се тая. Да. Взех някакъв такъв среден пакет за мене, за майка ми, там някакви подаръци идваха, някакви празници там такова. И така стартирах. Тогава бях след това 3 или 4 дни след това на едно събитие в Метрополитън, имаше голямо събитие и там вече видях, се запознах с много от лидерите в днешно време, с които поддържаме връзка и работиме заедно. Там се запознах с един от спонсорите ми, Ради, ако гледа. Поздрави. Той ми даде бизнес школа една книга, понеже ме питаше за книги. Аз преди мрежовия маркетинг четях книги, но от сорта на Дан Браун и Стивън Кинг. Такъв тип неща. И той ми даде бизнес школа. Аз като я видях каква книжка, тя се чете за едно кафе време. И ми вика: човек, ето ти книжката, имаме събитие след там 4-5 дена в един друг хотел, ще ми я върнеш. Аз като отворих да чета, не можа да повярвам какво чета вътре. И си казвам: как никой в училище и в университет не ми е казал за това нещо. Тя просто, хора, ако ви попадне, то не ако ви попадне, намерете, то има навсякъде. Прочетете наистина, без значение от каква индустрия или сфера сте част, тя ви даде много друг поглед над нещата. Няма да забравя първата страница, като отгърнеш, там пише: най-богатите хора в света търсят и градят мрежи. Всички останали търсят работа. Да. И аз стоях вкъщи, гледах тавана и си казах: Красимире, тогава бях вече фалирал с масажното студио. И си казах: имаше студио в крайен квартал в София, в Княжево. А имаш ли в Младост? А имаш ли Варна, Бургас, Кърджали, Русе, в Испания, Германия, Франция, Италия? Имаш ли? Нямаш. И тогава разбрах, че най-големите бизнеси в света по принцип са на база мрежа. От ресторанти, от заведения, от бензиностанции, от каквото се сетиш. Мобилните оператори са мрежа от клиенти. Хората, де дупчат билетчета в градския транспорт, са мрежа от хора, които дупчат билетчета. Всичко е мрежа. Да. И тогава вече разбрах, не знаех как ще стане успеха, не знаех какво трябва да правя, нямах си никаква идея. Социалните мрежи първа имаше там един Фейсбук, дето те първо откривахме какво трябва да се прави, но знаех, че по някакъв начин нещата ще станат. Как? Нямах идея.
Но знаех, че това е моето, още от тогава. Супер, Краси. Добре, а по пътя имаш ли провали и случило ли ти се понякога или кога за последно си плакал заради такъв провал? Ами, провали имаше от гледна точка на това, че ситуации, които се случват по пътя ти, въпросът е ти как ги приемаш. И аз като един истински интроверт, който се комуникираше с 5 човека и с 6 не исках да се запознавам, не виждах смисъл, но в един момент си казах, ти ако искаш да се развиваш, трябва да поемеш по този път, трябва да щупиш тези неща в теб самия, трябва да излезеш от зоната. И интроверт, който като влезе в асансьор, се кръсте да не ме питат за кой етаж съм, нали? За такъв тип човек става въпрос. Обаче си казах, така не може това да продължава. Видях социалните мрежи, започнахме да гледаме американците какво правят. Ейлър тогава, коя година беше вече, не помня, отвори Русия, видяхме там какъв тренд Русия, Украйна, избухване направиха, нали, за колко кратко време. Почнахме да гледаме те какво правят в социалните мрежи. И си казвам, добре, окей, дай ще видим там какво ще се случи. И почнах да правя видеа. Обаче в началото то ми беше предизвикателство. Но после открих, че ми е лесно, защото правя 70 дубъла. Избирам това, което ми харесва и го пускам. И си казвам, трябва да се предизвикаш още повече и почна да правя лайфове. Една страница направих във Фейсбук. Значи, трябва да ти кажа, първия лайв, знаеш колко ми беше дълъг? Колко? 5 минути. И бях като 3 часа във фитнес залата. Пот, пулс, то беше по мене червен като дома, там ще припадне да не се появи хейтър. То беше нещо страшно. Така че тези неща те изграждат. Относно провала и кога съм плакал, честно да ти кажа, така да седна и да рева, не помня да съм имал такъв случай, искало ми се е много. Имал съм моменти, в които, примерно да речеме, нещо не ти се получава, правиш го, действаш, струваш, обаче не идва този резултат. И точно там е може би този момент човек да не спира, а да настъпи още повече педала на гъста. Защото когато нещата ти се получават е много лесно. Ти тогава си на вълната, тогава си в еуфория, тогава щракаш с пръсти. Да, от успеха има също какво да научиш. Най-малумното нещо е, ако не научиш нищо от провала. Да. Но аз си промених там настройката, защото си казах, гледах едно видео на Ерик Лори и от тогава това ми се запечата в главата и той каза, провал не съществува. Или печелиш, или се учиш. А ако ти приемеш всяко нещо като провал, рано или късно ще спреш. Но когато го приемеш като уроци, окей, не ти харесва ситуацията, това е станало, това е станало. Първо се питаш как ти реагираш на тази ситуация, защото единственото, което има значение е твоята реакция, тъй като ти не можеш да промениш ситуацията. Но как ти реагираш и какъв анализ и урок си взимаш оттам нататък, за да продължиш напред. Това е пътя, това са нещата, които така бих ги отличил. За конкретни ситуации не мога да сетя, естествено. Ето една ситуация ще ти кажа в началото, още когато стартирах в бизнеса. Имах 3 приятели в Кърджали, които стартираха с мене. Имаше тогава едно състезание бърз старт. Ако стигнеш определено ниво за един месец, ти даваха подарък часовник. Аз не го стигнах, стартирах там 3 човека на емоции. Проблема беше, че аз не можех да обясня логически маркетинга с продуктите, не можех да го вържа цялото това нещо, нали, логически да им го обясня. Говорех някакви несвързани неща. Те стартираха, може би, дали от ентусиазъм, дали да ги оставя на мира, не знам кое беше. И аз си казах тогава, не може един от 3 да не стане лидер. Те стартират да правят бизнеса. На следващия месец те заминаха за Англия да берат ягоди и така загубих цялата си организация, която трябваше да градя наново. Това беше първи момент, в който си казах и тогава спомням един от моите лидери и Давид Златинов и Юлиан Огнянов ми казаха, ако минеш през тази ситуация и това, че те са отказали, няма какво да те спре. И аз седа и си казвам, какво значи да мина през нея, какъв е проблема, нали? Окей, ще минеме, какво толкова, нали? Така са решили хората, живи и здрави, няма проблеми. Така че това е бил първият момент, който така... Да. Добре, какъв беше Краси преди лидерството? Тоест, ти каза, нали, фалирали бизнеси. Какво беше по-различно в начина ти на мислене, средата и какъв е Краси днес? Средата има голямо значение, средата е основополагаща, защото мен това, което ме впечатли на първото събитие, което отидах, беше средата. Тъй като средата около мен е масово, нали, не всички хора, обичам ги всички до един, но средата около мен беше такава, каквато може би е средата при повечето хора. Хора, които мрънкат, хора, които се гледат, че това не ставало, това не ставало, каква била държавата, каква била ситуацията. И ти като си в тази среда, ти попиваш от нея. Когато отидах на първото си събитие, видях една коренно различна среда. Много контрастна от тази, която бях преди това. Видях хора на различна възраст, пол и социален статус, които искат да се развиват. В същата държава, със същите тия проблеми, които всички имат. Но въпреки това те са поели по друг път.
И аз си казах, аз искам да бъда част от тази среда. Почти не съм изпускал събитие, с много малки изключения, поради фактори независещи от мене. Взимал съм неплатена отпуска дори да бъда на тимбилдинг на морето една седмица, защото за мен беше важно да съм там, въпреки че тези пари нямаха да ми ги платят, нали, във фирмата, това не ми беше толкова важно. Викам си, ще оцелееш някак, нали, няма да робиш в кофите, спокойно. Все някак ще завържиш месеца. Но ми беше важно да съм там, защото една седмица, примерно да речеме сред такива хора, ти няма как да не си променен. Да попиваш енергия. Това е като... И нещо много важно, което разбрах. В почти всички случаи, да не кажа във всички, чистата среда поема от токсичната. Затова във Фейсбук има една снимка, често върви на две круши, едната е изгнила, другата е здрава. И именно поради тази причина и там се пише коя поема от другата, изгнилата от здравата или здравата от изгнилата. Така и със средата. Затова и Джим Рон беше казал, че ти си средното на 5 човека, с които прекарваш най-много време. Точно така. Но има и нещо друго, Краси, което прочетах сутринта, че ако повечето от хората в средата светят и са добри хора, тъмното си тръгва, защото светлината убива. Естествено. Аз в една книга също по същия начин го бях прочил по малко по-различен начин. Там се казваше, ако ти си с 4 токсични човека, ти ще си петия. Да. Ако си с 4 развиващи се човека, ти ще си петия. Ако си сред 4 милионера, ти ще си петия. Ако си сред 4 мрънкащи човека, се пише, познай кой ще е петия. То е логично, то е причинно-следствена връзка. Това със всяко нещо е така. Всички знаеме, че киселите краставички от пазара не са кисели. Марината ги прави кисели, като ги потопиш, нали, вътре. Точно така. Така че внимайте къде се потапяте, в коя марина. Добре, имало ли моменти, в които си искал да се откажеш? Имало е моменти, в които не точно съм искал да се откажа, а съм се питал това дали е за мен. Такъв тип момент. Имал съм, когато, примерно, аз го дарах като пример, правиш действия, не ти се получават нещата по най-добрия начин или по начина, по който искаш, но то има логика да не се получава така, защото цялото това нещо е процес и хората трябва да го осъзнават. Изграждането, бизнеса е процес. Бързо, знам, че всеки иска бързи успех, плюс това бързо и бавно са много относителни понятия в главата на хората. Ние трябва да има с какво да го сравниме, кое е бързо и кое е бавно. За мен първо човек трябва да стане готов и да реализира успеха си. Джим Рон има една много хубава приказка, той казва, ти не преследваш успеха, ти привличаш успеха на база човека, който ставаш. И затова има хора, предполагам се наблюдавала такива и в нашия бизнес и като цяло, при които идва успех, но те не са готови за него. И много бързо след това губят всичко и се срутват и се отказват и спират. Точно така, защото те не са станали човека, който да поеме това нещо. Точно така. Да, имала съм много такива примери в организацията, където съм била. И не, да, то навсякъде е така. Същото е с парите, ако на един човек му дорат една торба пари отгоре, които той не е изградил, няма финансовата грамотност, той ги губи. Така е, 100 милионерите в света, всички го знаем примера. Зона, точно така. Точно така. Даже Кьосаки го казва, ако ти си финансово грамотен в главата, рано или късно, няма значение кога, това ще се изрази в банковата ти сметка. По един или друг начин. Той казва, е невъзможно да не се изрази там. Няма да е веднага, пак ще е процес, но ще се изрази и там. Какво смяташ за хората, които никога не са вярвали в теб? Постоянно има някакви хейтери. Какво мислиш за хейтерите? Да ти кажа честно, преди много ме впечатляваше какво мислят хората и мнението на другите. Дали някой вярва в мен или не, в момента ми е се тая. Важно е човек да вярва сам в себе си. Защото знаеш какво установих? Когато си говоря с хората, много хора виждам как те не поемат крачката, защото не вярват в себе си. И това ще ти кажа, едно видео правих преди време, бях в Русе и на брега на Дунава и правих видео за това как човек да вярва в себе си всъщност и каква е разликата. И си казвам, виж, ако си на брега на Дунава и виждаш отсрещния бряг, отсреща е Румъния. Дори да не си най-добрия пловец на света, ако влезеш, ще преплуваш реката и ще стигнеш до Румъния. Защото си вярваш и защото виждаш брега. Имам чувство, че някои хора стоят като на брега на Тихия океан. Стоят и те не виждат отсреща своята цел. Не виждат визията в човека, в който искат да се превърнат. И не тръгват да преплуват тази река и не си вярват. И си казват, не мога да се отдавя, може да дойде буря, може да не успея, защото той не вижда другия бряг отсреща. Да, но може и нищо да не стане. Може нищо да не стане, що да пробвам, що да опитвам. За мен е някакво човек да загуби, има какво да научи. Относно хейтерите, преди аз ти казах това нещо, което ми влияеше, много ме впечатляваше мнението на другите, какво ще кажат хората, сега тук някой нещо да не ти пише, чудех се защо пишат такива неща хората по принцип. После разбрах, че те хората си пишат така или иначе на всички, не на мене.
Те пишат на всички. Знаеш ли какво забелязах в един човек в TikTok, няма да забравя? Гледам, пише някакъв хейт на мое видео, нещо там. Обаче, аз не пиша, не отговарям. Скролвам аз. И излиза жена, която готви. Няма нищо общо с бизнеса. Готви вкъщи някаква манджа. Същия то пише хейт на нея. Следващото видео, човек, който фърля пръчка на кучето в парка и нещо там обясня, същия пише хейт и на него. И от тогава си казах, той човека, това му е в природа, той не е лично към тебе. Просто той е смачкан от живота, има супер гаден и мизерен живот и иска по някакъв начин да... Смачка и другите. Точно така. Не иска да е сам той долу, иска да ти развали по някакъв начин и твой ден. Но тук пак фокуса е как ти ще реагираш на тази ситуация. Така, и как ще позволиш на това да ти влияе. Нагласата. Така че оттам нататък всеки да пише каквото иска, въобще не... Изобщо не ми е да ти кажа. Да. А коя критиката е наранила най-много, но после се оказала наистина градивна за теб? Критика... Говорим за хейтери. Критика не бих... Тук малко ме хвана неподготвен. Сега критика, която след това те е надградила. Тоест, разбрал си, че наистина, защото всеки можем да си вземем нещо. По нещо, дори от хейтерите. Факт така е. И най-често това, което в началото ми писаха, ти си поредния, който тук е какичка от тази компания, леличка от оная компания. И точно, се различаваш. Да, точно ти ли ще успееш, точно ти ли тук ще постигнеш това, ама най го поредния гуру, поредния не знам си кой, някакви такива неща. Обаче пък в крайна сметка си казах, чакай сега това, че има, пишат ми, знаеш колко хора има неуспешни, един ми пише, ти знаеш ли тук аз колко човека познавам при вас, дет нищо не направиха, точно ти ли ще направиш. Аз си казвам, разсъждавайки си казвам, да бе, ти познаваш хора, които не са успели и не са направили нищо при нас. То има логика и причинно-следствена връзка, що не са направили. То не е от компанията, не е от продукта, не е от маркетинга. Ако един човек успява в тази държава, с тази компания, този продукт и този маркетинг, значи проблема не е в компанията и в маркетинга и в продукта, а в нашия телевизор. И си казах, окей, ако ти познаваш хора, които не са успели в тази компания или където и да било, това е едно ми казваш, знаеш ли, аз познавам хора, които имаха ресторант и не бяха успешни. Това означава ли, че аз не мога да имам успешен ресторант, примерно, да речем, или че ресторантьорския бизнес е зле? Не. Така че по този начин ми повлия, че това ми даде трамплин още повече да им покажа мотивация. Другото, което ме мотивира много в случая беше, когато отидах в началото в Кърджали като по-нов партньор и там ме тупаха така по рамото. Там... Аз ги разбирам хората и не ги съдя, защото аз идвам от среда, в която аз не бях правил традиционен бизнес никога през живота си. Изведнъж Сладура от София отива там и ми обяснява за някакъв международен бизнес, как ще превземаме света и те гледат на Лудничево нормално. Нормално да е така. Това го разбрах, в последствие. Но имаше хора, които ми казаха, ти си загубиш времето, ще видиш след време, пак ще си говориме, и аз си казах в трудните моменти. Това ми действа страшно мотивиращо. Ще казвам, Красимире, ако ти сега спреш, всичките тези сладури ще дойдат при тебе и ще ти кажат, аз на теб нали ти казах? Леле, човека, това е нещо, което може да ме побърка. Да. И си казвам, значи, не знам какво ще правим, ще ровиме по асфалта и ще лежим по земята, ако трябва, но докато дишаме газ напред и това няма, ще се гърчеме, ако трябва като черви и ще пълзиме, но пътя е напред. Точно така, и аз много обичам някой ми каже, това няма как да стане. Да. Гледай да ми кажеш така и какво става. Добре, Краси, т.е. цената, която плащаш за успеха, не е малка, но се заслужава. Успеха винаги има цена. Ма и неуспеха има цена. Въпросът е каква човек ще иска да плати. Защото нищо смислено не е лесно. Не е лесно си в добра форма и да имаш хранителен режим, да ставаш, да спортуваш, да си съпотиш в залата. Не е лесно да четеш книги, по-лесно е да гледаш нещата в Netflix. И живота за мен няма лесно и няма трудно, а има заслужава ли се да го направя, защото аз разсъждавам така. За мен в моята глава. Не казвам, че е нещо лошо. Напротив, аз уважавам всички хора, които по честен начин си изкарват парите. Дали е барман, сервитьор или собствен бизнес има, трябва да има хора за всичко. Не е лесно за мене 45 години да ходиш на работа с великата цел да имаш пенсия. Не е лесно да правиш и мрежов бизнес. Избери кое трудно искаш от двете. Няма лесно. Но всяко нещо е така. Да. И за да събудиш лидера в теб, какво загуби и какво спечели? Загубих старата му версия. Слава Богу. Убиха, да, това е. Значи няма как ти да искаш да имаш нова версия, ако не убиеш старата си. Докато старото те дърпа,
ти няма как да пречупиш да имаш нещо ново. Затова гасеницата се променя в пеперуда, съвсем друго животно, и тя се бори с това нещо. Тя не знае, че предстои един по-красив живот, докато е в пашкула. Един филм бяха давали по National Geographic на тази тема, много подробен, и аз се го вързах с нашия бизнес веднага. Така че, ако човек иска наистина да се промени, той трябва да убие, образно казано, човека, който е сега. Защото виж, човека, който си сега, аз разсъждавам по следния начин. Човека, който си сега, ако можеше да живее твоите най-смели мечти, той вече щеше да ги живее. След като не ги живее, това означава, че аз, ти или който и да било друг, който иска да се развива, трябва да се превърне в друг човек. С други умения, навици, опит, действия и така нататък. Начин на мислене. Да. Точно така. За да привлечеш това нещо, за да станеш човека, който е готов да привлечеш това нещо. Защото всички знаем какво се случва по празниците, теглят се едни късметчета, новата година, и много ми е странно някой такова, тук, айде сега, новата година, ама... Ново начало. Тя е, да, окей, ново начало, ново аз, да, ама тя, новата година няма да е нова, ако ти си старя. Да. Ако ти си с начина на мислене от преди 5 или 10 години, какво ново по дяволите очакваш живота си да имаш? Ти трябва да станеш новия човек, иначе се сменя датата в календара, то след няколко дена е новия месец по тази логика. Точно така. Просто сменяш датата. Което така научих, че трябва да пускаш с благодарност миналото. Абсолютно. Тоест да не му се гневиш. Да, той е бил такъв за миналия период. Пускаш, за да идват нови неща. Миналото е урок, то не е доживотна присъда. То не ти е някой, като ми каже, знаеш ли, имах случай наскоро с един приятел, така ми казваше, не за мрежовия бизнес, по принцип ми казва, Господ, ако искаш аз да съм успешен, щеше да ме направи успешен. И аз казвам, чакай бе, той ти е дал живот и свободен избор. От тук нататък си ти. И тогава си спомням, вървеше по телевизията, в този разговор с него, като имах няколко дни около разговора, вървеше по телевизията филма за Ной с Ръсел Кроу. Mm-hmm. И та викам, гледали филма? Да, аз съм го гледал, много як филм. Така викам, и какво стана на филма? Господ каза на Ръсел Кроу, на Ной, да направи Ноевия ковчег, защото ще направи рестарт на земята. Не го направи вместо него. Така че защо очакваш ти някой да направи нещо вместо тебе? Да. Няма такъв филм. Трудиш, за да не може. Това, което искаш, първо даваш. Естествено и не случайно при нас или където и да било, бизнес се казва network маркетинг, нали? Не е нет хоби, нет гейм, не че гледам турския сериал по телевизията, пак ще чакам успеха да дойде. Ти трябва да се го изработиш. И тук последно време виждам как, особено покрай социалните мрежи, има хора живеят в заблуда, виждам как при някои, като чуят думата работа, се превърна в някаква мръсна дума. Сега, това е най-хубавото нещо. Това те държи жив. Точно така. А Краси, кой беше първият човек, който повярва в теб, въпреки че никой друг не е повярвал? И те бяха няколко човека и това бяха моите спонсори. По стечение на обстоятелствата. Това е другото хубаво нещо в мрежовия маркетинг. Да, това бяха моите спонсори. Аз в Метрополитен, аз познавах само моята спонсорка. В последствие тя вече не е част от компанията, но аз съм и винаги благодарен за това, че ми е споделила. Тя повярва в мене, като се запознах на това събитие, Ради, Гери, Давид Златинов, Ралица, Юлиан Огнянов, Таня Досева, нали, в последствие се появи Катинка и така нататък, но всички те, още в Метрополитен, като се запознахме, Митко Стефанов, да не го забравя, поздрави на Митака, ако гледа, всички те, изведнъж там в Купон, като се запознахме, каза, аре бе, човек, можеш, давай, тук правихме кафета, срещи, пътувахме, това са непознати хора, аз ги виждам за пръв път тези хора. И това за мен беше като си казвам, това верно истина ли е? Нали, че верно ли се случва това нещо? И съм важен. Да, и малко ми беше едно такова, но пък се чувствах много готино, защото винаги има на кой да звъннеш, винаги има от кой да поискаш съвет. Винаги, когато имаш ситуация, можеш да питаш човека, с който работиш, който е минал през тази ситуация, да ти даде не акъл просто, а да ти даде на база опита, който той има, как ти да минеш през тази ситуация, а не да се чудиш един месец какво да направя. Така че това е безценно. А твоето семейство повярва ли тогава? Моето семейство може би не са повярвали толкова, но те не са ми го казвали директно, защото дали от зодията, дали не знам, но те знаят, че ако аз си наумя нещо, мен не ме интересува кой какво мисли. Грам не ми пука. Подкрепиха ли те? Подкрепиха ме в какъв смисъл? Ами казаха ти, да, щом ти харесва, продължи. Да, майка ми каза... Не, майка с баща ми казаха, те тотално не разбраха, нали, нищо, там като ти обяснявах, като гледаха, казаха, щом си сметнал, че ти е важно и че искаш там това да си го правиш, нали, окей, прави си го, няма проблем. И това беше. До там. Впоследствие вече, като видяха развитие, пътуване, бяхме до завода, до събития, там един куп неща, тогава вече
почнаха да разбират всъщност, че нещата са може би доста по-сериозни, отколкото те си ги мислеха, защото и пак аз по никакъв начин нито искам да ги оправдавам или да ги съдя, защото те са израснали в друго време, те са израснали в друга сфера, в която за да имаш бизнес, хората трябва да ти видят твоя бизнес, трябва да ти видят обекта, трябва да ти видят магазина, трябва да ти видят офиса. Докато ние сме в онлайн пространството, офиса, като ме питат мене, ти къде ти е офиса ми, не знам. Преди няколко дни ми беше на морето. Откъде сега ми е в София? Утре ще ми е в Гърция. Откъде да знам къде ми е офиса? И на мен това Взимам лаптопа и телефона и офиса си е с мене. Няма по-хубаво. И няма по-хубаво, защото има свободата. Имаш свободата. А това е нещо, което наистина страшно много ми хареса. Тази свобода да работиш откъдето искаш. Да. Вчера даже си гледах един клип. В една лодка съм в морето и си викам, боже, и офиса там и си говоря за работа, нали? Поръчки и така. И си викам, гледай колко яко. На тимбилдинг в Анталия, 2 пъти ходихме там преди време, и бяхме организирали лодка, така туристическа, дето обикаля. От лодката през телефона стартирах 2 нови партньора. В открито море, слава богу, че имаш обхват и интернет, там хванах и ги стартирах, даже кой мина зад мене, не помня, ма снима как съм легнал на едната пейка и пиша там и такова, имаме тази снимка, още не си я пазя и си викам, гледай какво нещо. Да. В открито море, докато се возиш. Много е красиво. Вчера имах така среща с хората и ми казват, трябва да стоя на работното си място още 2 часа и викам, господи, добре, че това не ми се случва. Виж, аз познавам хора, които се кефят на това, нали? Познавам хора, които се кеф си хората на работа. Пак трябва да има хора за всичко. Съгласна съм. Не може всичките да сме в един бранш или да са успешни на едно място, защото като отидеш утре, ако е туристическа агенция, офис, кой ще обслужи? Да, и всичко ни трябва в бизнес. Естествено. Адвокати, точно така. Така че трябва да си има хора с офиси. За мен е много важно това, което човек прави, да му харесва, да е неговото и да гори, а не да си гледа часа, кога си тръгна от работа, да стане 5 часа да си хода. Защото тогава се тормозиш, тогава не е окей. Вчера имах такава ситуация, край си викам, Господи, благодаря ти. Наложи ми се да отида до търговския регистър. Гледаха си часовника, че му остават още половин час и каза, трябва да затваряме вече, да приключваме. И аз отивам да свърша работа, защото имам срок. Да. И си викам, не, това не може да бъде истина. Изнервени хората. И си викам, да никога не бъда на тяхното място. Да, нали, да са живи и здрави, добре, че ги има, да ни се случват нещата, но не е моето. Не бих горяла с това. Не е моето, да, но сега... Щом са си го избрали. Да забравиш. Първите разговори, по принцип разговори, които винаги са насочени в темата развитие, в темата да те провокират, да извадиш най-доброто от тебе, да те изварят от зоната на комфорт. Мен са ми любими такъв тип разговори. Аз не искам, когато се говоря с някой, да ми обяснява, ти си супер, ти това, ти онова. Не, напротив, най-важният човек е този, който не те гали само по рамото и ти обяснява как всичко е цветя и рози, а напротив задава ти такъв тип въпроси отстрани, че ти да извадиш още повече твой потенциал, още повече да дигнеш напред, още повече да те замисли, ако щеш дори. Всичките тия разговори, които съм имал с моите спонсори, лидери, хора, с които сме работили заедно, с екипа, ако щеш дори, те много пъти са ме замислили за някакви неща. Така че това са ми любимите разговори, любимите книги са ми тези, които именно те подтикват към някакви действия, ритат те в задника, образно казано, или те карат да се самонариташ самичък. С ли истината? Естествено. Да ти бъде казано. Естествено. Ма няма значение. Някой казва, защото аз също съм много директен. И някой казва, ти така директен, някой там може да го засегнеш. Ма човек, нека се засегне, ама да промени живота си. Нека цял живот ще го помни. Няма проблем, за мен няма проблем. Нека ми се сърди. Цял живот да ми се сърди, да ми е обиден. Ама ще промени живота си това нещо. И не казвайки му го арогантно или да го нападаш или да го критикуваш, а напротив да му кажеш нещата от другата гледна точка да ги види, защото много често ние изхождаме от нашата гледна точка и си мислиме, че това е единствената истина в света. Ма той медала има 2 страни. То не е. Красия, какво за теб е лидерството? Лидерството е начин на мислене, лидерството е да дадеш личен пример. Лидерството не е да сочиш с пръст и да обясняваш как направи това. Ако питаш, ти правиш ли го, не. Така че да поведеш с личен пример, както, как се казваше, Леонид поведе тази армия от тези 300 спартанци. Той беше на първа линия. Той не каза, напред! Той каза, след мен. И отивайте там. И отива и влиза в боя. Това е. Това за мен е лидера. А как разбираш дали някой може да стане лидер? Това, което казваше за 3-мата в Англия.
По начина на мислене и на действия. Тоест вече ги така анализираш. Аз много гледам действията. Мене приказки не ме интересуват. Срещнах хора, които ще превземат света. Имаше един партньор в началото. Аз тук викаш са първия, че взема поршето, викам, вземи часовника първо, дай, ще мислиме, нали, после ни това взе, ни онова взе. Нали? Викам, човек, мен ме интересуват действията наистина. Даже някой път, като правя срещи, слушам там, кой какво там, ще направя това, ще направя това, ще това. Казвам, добре бе хора, и обясня. Аз съм за това нещо да го заявиш. Ама, айде да видим на действия как са нещата. Защото приказки всеки говори. Всеки може да говори. Ма като тръгнем да вършим работа, ма сега ли, има днеска ли, айде да мине морето, айде сега този празник, май сега децата на училище, той мина живота очакане. Предприемач, дали чака? Да. Лятото взима. Лятото да дойде, празника да мине. Добре, коя грешка най-често правят начинаещите? Нали? Това, което казваш ти, че повече говорят, по-малко действат. Друго нещо? Много бързо искат успеха да стане за днеска. Защото много се влияят от социалните мрежи. Сега те си имат своите плюсове и аз съм страшен фен на тях, защото ти достигаш до голямо количество хора по този начин, но забелязвам как има хора, които виждат един човек успешен в някаква сфера. Човека наистина може да е успешен. Може да живее този живот, да ходи на тези острови, да има тези пари, да кара тази кола, да има това щастливо семейство. Ма това са 30 секунди отрязък от живота му. Ти не виждаш 30-те години, през които той е преминал. И те искат това. Те не искат процеса. Не може да искаш дестинацията, да мразиш пътуването. Няма как да се случи това нещо. И това, че те искат бързия успех, искат да стане сега, искат да стане днеска. Ма нищо стойностно и качествено не става бързо. Нито дете се отглежда бързо, нито умения се изграждат бързо, нито която и професия да вземеш става бързо. Можеш ли да станеш хирург за 2 дена? Пази Боже, дано да не можеш. Бягай, дано да няма такъв човек. Или примерно шофьор, или каквото и да било. А защо тук в тази професия искаш да стане бързо? Искаш да стане веднага. Но въпросът не е дали да стане бързо, защото виж, то времето така или иначе минава. Въпросът е от днес, ако искаш да ти е различен живота след 5 години, какво днеска правиш? Той това време ще мине така или иначе. Дали ще спиш, ще мрънкаш или ще правиш нещо, времето си минава. Так. Ама къде ще го инвестираш е по-важно. И от какво ще боли повече? Абсолютно. От това, че си действал, нали, много и си изморен, или от това, че си бездействал и нищо не си правил? Да, защото той Марк Твен го е казал. След 20 години ще съжаляваш повече за нещата, които не си направил, отколкото от това, на което си направил. И то наистина е така. Затова има много хора, всички сме ги срещали на така по-преклонна възраст, които особено като дете са казали, аз ако бях на твоите години, ма със сегашния си акъл. Ама... И аз го казвам. Да. Ама те нещата са вече други. С какво не би направил компромис? Със себе си, може би. Или по-скоро с мен самия правил съм много компромиси да угодиш на хората, да си удобен на другите. Разбрах, че това не работи. Това е като кариес, който почва да дълба и в един момент трябва да извадиш зъба. Ако позволиш това нещо да стане в дългосрочен план, трябва да имаш някакви граници, които и хората да спазват. Не може да си, така съм го приел при мен, не мога да си като one man show, да си като сервитьор, като те свирнат и викнат и като кученце, да си насякъде. Тоест трябва да се направят нещата, човек да има някакви граници, в които, здравословни, защото иначе ти му подадеш на човека пръста, той после като му дадеш някакъв съвет, ти ли ще ми обясняваш. Нали, смисъл, има хора, които не правят граница в ролите. Ще дам пример. Имал съм ситуация, в която на тимбилдинг в екипа майка и дъщеря. Сега ти ще ме разбереш, защото с дъщерята сте горе-долу. Майка и дъщеря. Дъщерята е лидер в компанията, майката е спонсор обаче. Те са на тимбилдинг. И майката на нова партньорка нейна казва, тя партньорка задава някакви въпроси, нещо е пита и майката казва, няма проблем, аз ще те свържа с, сега няма да кажа името на дъщерята, но примерно ще си измислим Мименцето, нали, тя не се казва Мария, но примерно ще те свържа тук с Мименцето, тя ще ти обясни. Ама ти си на тимбилдинг, там не е Мименцето. Там е Мария Иванова, Петрова, някаква си там. Мименцето на масата вкъщи. Там си и хората бъркат ролите. Затова в днешно време нито един от моите приятели, с които сме израснал заедно, нито един от роднините ми не е част от екипа. И аз в момента знам, че това е благословие. Ако един ден някой стане, добре дошъл, няма проблем. Да. Но знаеш ли защо го разбрах? Ако някой от тях стане част от екипа,
На мене ще ми коства страшно много време и енергия да му обясня на този човек, що е важно да влезе в обучение. Защото той ме приема като Красимирчо, дет си говорихме пред блока, има ли дуспа на мача с нощи или не, а не като човека, който е минал по пътя и изградил някакви неща в компанията или в екипа. Точно И така. тези роли ги бъркат хората. Това им е голямата грешка. Защото да, на масата може да се забавляваме и да купонясваме много по дансинга и дискотеката, но когато говорим за бизнес и развитие, там не случайно има и иерархия, не случайно има нива. Да. Това не е случайно. Така че идеята е не този дали ми харесва, онзи дали ми харесва, тази какво говори и виж го, на нищо не прилича, а да си вземеш от тези хора. Добре, разкажи за човек, чийто живот се промени благодарение на теб. Ами те са много, ще изпусна някой, няма да говоря с имена, ще говоря по-така. Имам прием партньорка, ако гледа, от Перник, която сама майка в София живее. Тя е страшен потребител на продуктите. Аз си говорех по нон-стоп за бизнеса. Тя когато стартира, се върна от морето в София и ми каза: стига с този бизнес, детето ми боледува, кажи нещо за продукта. Аз много пренебрегвах продукта тогава, защото си виках: Вани, аз не съм дистрибутор, не ме занимавай с продукти, бизнес ще правиш. Обаче разбрах, че бизнес, ама той е най-важният продукт, защото той създава оборот. И после почна да се интересувам на тази тема. Тя е един от първите хора, които стана менеджер, взе кола. Във Варна имах голямо лидерско ядро от хора, които те първа, някои се развиват, други са минават през някаква част от живота си. И това са все непознати хора. И знаеш ли кое е най-хубавото нещо? Знам, че много хора са го чували. Когато ти постигаш успех и те варят на сцената, всички ти се радват, снимат те, ръкопляскат ти, всичко е цветя и рози. И вашето няма да избяга, вашия успех. Но когато варят твои партньори да ги награждават, тогава. значи там съм ревал. Да, и аз. Ама така съм ревал. Не мога да си представиш. Да. Защото като на лента ти минава целият път на човека. Как е стартирал, колко неуверен, па сте стояли на Zoom до 3 сутринта, па сте разговори, па ситуации и сега го гледаш отпреде изграден лидер като лъв, там няма какво да го бутне. Идва и ти благодари със сълзи на очите. И наскоро един приятел, там нещо бяха, не приятел, той приятел ме питаше, що не отговориш на този коментар. Някой ми беше писал там някакъв коментар по повод бизнеса, нали, то смешен бизнес, то тук нищо не струва това, нищо не струва онова. Когато човек от твоя екип, на който си му променил живота, т.е. ти си бил катализатора, той да си промени живота, да вземе това решение за себе си, работейки заедно с теб, дойде и със сълзи на очите благодари. Колко струва това нещо? Безценно е. И аз му казвам: дай ми цена, колко струва? Викам, точно толкова струва и нашия бизнес. Ма само човек, който го е преживял, може да го осъзнае, да го разбере. Добре, Краси, кое е невъзможно ти успя да превърнеш във възможно? Невъзможно за мен. За мен самия. Да. Невъзможно за мен самия беше да говоря пред хора, да снимам видеа, да правя лайфове, да въобще това беше да вода някакви Разкажи обучения. днес какво имаш. Кажи малко за твоите подкасти, Днеска за страниците, къде те намерят хората. Водя подкаст навсякъде, където ми напишат имената. То при мене, слава богу, с моите имена друг индивид няма. Много интересна фамилия, да. Аз съм единствен, където да Откъде идва тази фамилия? напишат. Излизам, честно да ти кажа, от родата там надолу дядовците. Имаше някаква история, но не знам точно в детайли как беше, честно да ти кажа. Но... Гълбачев. Да, но относно... забравих ти въпрос какъв беше, не за трудностите, за предизвикателствата ли, за кое ми е било най-трудно там да го превъзмогна. Това беше излизането. От невъзможното да стане възможното. Да, невъзможно да стане. Първо, възможно и невъзможно са пак определени в нашата глава, защото за един е невъзможно да е финансово свободен, за друг е възможно, за един е невъзможно да прави видеа и подкасти, за друг е възможно. Подкаста беше друго предизвикателство, което аз не го приемах дали е възможно или невъзможно, защото имах опит с снимането не на подкасти. Да, тук си е друга тръпка, нали, има камери, микрофони, осветления, позициониране, нали, и така нататък, но имах вече опит в снимането на видеа и на лайфове. И бях в периода, в който аз се чудех един месец дали да правя подкаст или не, защото знам, че е свързан с ангажимент, отговорности, календар, хора и така нататък. И има едно малко човече, което в началото винаги, когато е нещо ново, винаги има един, който ти говори вътре в главата. Да, и си казвам: сега, Красимире, кой те знае тебе, че ще дойдат при тебе на гости? Що да дойдат при тебе, а не при някои от 100 000 подкасти, които има други в мрежата? Обаче разбрах и установих, като почнах да снимам, как хората откликват.
Готини, супер непознати за мен, в смисъл непознати лично за мен хора, но известни в публичното пространство, които откликват и идват веднага, казвай къде, кога, да, правиме го супер, айде, това, онова. И аз си казвам, добре, защо това го имах ограничение в главата си? Защото е нещо ново, а знаем, че мозъка се бори с новите неща, защото иска да те самосъхрани, да си в комфорта. Мозъка не иска ти да предприемеш нови действия. Той ти казва, така ти е добре, бе, стой си тук. Какво ти трябва да се занимаваш, нали, с тези неща? Спи си, не се Да, събуждай. вследствие обаче ми стана супер готино. Даже съм имал период, в който като не съм снимал примерно един месец от някъде пътувам и нещо и нямам търпение да се върна и да направя някой друг епизод, защото това е свързано с част от средата. Тъй като в епизодите каня идват хора, които първо са успешни в техните си сфери и неща и мен ми е интересно този човек да го анализирам, начина му на мислене, цената, която е платил, през какво е минал, защо е минал, кое го е накарало да мине през това нещо. И това малко или много ти изгражда и теб самия, когато се срещаш с такива хора. Другото беше говоренето пред публика на сцена по същия начин. Няма да забравя на първото събитие, което излезах да водя на сцена с Юлиан и Катинка, пътуваме от Варна за София и по пътно минаваме през Търново да направим събитие. И по време на пътя Юлиан шофира и ми казва, човек някой да води темата продукти. И вика, ще я водиш ти. Викам, добре, аз ще я вода. Аз не се замислих. Аз ще я вода. Аз не съм водил никога. Бил съм на събития, семинари и ми дава телефона. Вече вика, снимаше видеа. Да, бях почнал да снимам. Вика, ети телефона, прегледай слайдовете. Там горе-долу кой след кой следва. Отидахме в Търново. Излезнах в залата пред 9 човека. И имах чувство, че са 90 хиляди отпред. Но това беше момента, в който оттам нататък супер много ми хареса тази тръпка. Да. Този адреналин, това нещо. После си гледах, аз трябва да имам записа да си го сваля. После не ти се пуска микрофона, да, не искаш да го дадеш на друг. После само като ми кажат имаш 15 минути, викам, пак ограничения. Пак. Има ли човек, на който си много благодарен и ти е помогнал да не се откажеш? Освен спонсорите. Аз съм благодарен на всички. Аз съм благодарен на хората, които станаха част от екипа, на тези, които не станаха част от екипа. Благодарен съм естествено на всички мои спонсори. Ради, Гери, Ива, която ме стартира реално. Юлиан, Катинка Огнянови, Таня Досева, семейство Златинови, Давид и Ралица, Митко Стефанов. Всички сега да не ги заборявам, но всеки един, който на събития, ако щеш дори, и от тебе, и от всеки един човек, включително други лидери, които са излизали на разни събития, аз винаги си крада нещо и си взимам някакви неща. Така че на всички съм благодарен. Естествено на нашите, на хората около мене, дори да не са част от екипа. Нали, защото няма да забравя, имах един случай, в който връщам се от едно събитие, там някакво награждаване, имаше пак сцени, София, това, май се връщам на следващия ден лятото в Кърджали, в Гърция, щяхме да ходим и сега горе стоя на третия етаж на терасата и пия кафе, а долу баща ми си говори с един комшия. Аз съм горе, нали, пия кафе, те не ме виждат, обаче ги слушам долу, те си говорят на висок глас, пушат по цигари и комшията вика на бащата, нали, гледал там снимки от награждавания, това, май вика, гледам, вика, и на твоя син излезе така, изгря слънце и на неговата улица. И аз гледам към слънцето с кафето и викам, благодаря ти, че изгря и на моята улица. Чак сега го забелязвам. И си казвам, той ако знае какво стои за това нещо, ама не знаят. Те не го знаят. После ти казват, ама ти имаше късмет, ти познаваше хора, ела да видиш как си бил до 3 на Zoom, как ти се е ревало, как ти обучения, презентации, разговори с хора. Отиваш, имал съм случай, ето ще дам пример за цената на успеха. Имал съм случай, в който 34 поредни срещи на кафе, човек не ми е стартирал. Стартира на 35-та среща. И аз си казах, значи трябва да направя много бързо следващите 34, за да стане новия партньор 35. Да. Имал друга ситуация, едно кафе в Мола Flowers, което вече го няма, на Стамбулийски, на последния етаж, там ми беше офиса. 15 пъти не съм идвали на среща на кафе. Отиваш, пиеш сам кафе, блокиран на месенджер, на телефон и викам, какво сега да си режа вените ли, какво да правя? Прибирам се към вкъщи и се задавам два въпроса. Единият въпрос е, Красимира, винаги мога да спреш и да се откажеш, но това с какво ще промени живота ти? Другия въпрос, който си го задавах е, че може би, кой в който иска да вярва, може би Господ, късмета, Вселената, съдбата, те изпитва колко силно искаш твоята цел. Защото трябва да е лесно да си финансово свободен. И ако беше лесно, щяха повечето да са финансово свободни, а то не е. Така е, само 5% близо. Така е, Краси. И точно за това сега можем да споделим колко беше трудно, но това не ни отказа, когато правихме само живи срещи, а днес имаме толкова много ресурси, инструменти, с които можем да работим. Смея да твърдя, колкото и крайно да звучи, че в момента, като цяло хората, ние сме супер разглезени. Много. Живеем в най-разглезените времена на човечеството. В момента
толкова е достъпно всичко. Не ти се готви, няма проблем, ще поръчаме храна. Не ти се ходи да пазаруваш до мола, защото вали дъжд или сняг. Онлайн магазин ще пазаруваме, няма проблем. Не ти се прави това всичко от вкъщи лежерно, с 2 клика на мишката и с 3 телефонни обаждания. Едно време, като трябва да излезеш от пещерата и да се сбиеш за храната, не е било така. Преди там колко хиляди години. И в момента всичко ни е достъпно. И хората, аз като чуя някой партньор, вика, много на мене ми е много трудно. И кое, викам са, кое точно ти е трудно? Да си Обясни. камерата и да направиш срещата през месенджер или през Viber или... Ма викам, човек, ако на тебе това ти е трудно и му обяснявам, ние през какви неща сме минали, значи викам, ти щеше да умреш отдавна. Ти трябваше там да ти правим не знам какво дишане. С тия, какви бяха дефибрилатори, на болницата да те събуждаме. Да. Добре, Краси, ако милиони хора чуят сега само едно твое изречение, кое би било то? Аз го казах, може би, в началото, това е човек никога да не се отказва. Да вярва в себе си, защото ако човек не вярва в себе си, няма значение кой друг вярва в тебе. И аз имам един девиз, който обичам да го използвам, и то е: бори се за това, което искаш, за да може един ден да кажеш исках и имам. А не да си казваш, това можех да направя, това що не го направих, съжалявах за това, съжалявах за това, защото отлагането е едно от нещата, които убива най-много мечти. Психолозите го наричат синдрома на отложения живот. Всички сме го срещали. Да. Всички спират цигарите от понеделник, тръгват на фитнес от първи, ще правят бизнес от новата година. Как един не казва от днеска? Се е от някъде там, но никога не е от днес. Те някога даже не казват и дата, казват по-натам. Месец, аз така обичам да казвам. Няма дата. Ще стартирам, един ми вика, ще стартирам аз в бизнеса. Някой ден вика, ще стартирам в бизнеса. Викам, покажи къде е този ден в календара. Аз такъв ден не познавам да има календара някой ден. Служи дата. Кой е този ден? Добре, а какво означава за теб да събудиш лидера в себе си? За мен означава човек да има визията, защото аз разсъждавам последния начин. Всички имаме 24 часа в денонощието. Ако ти нямаш нещо, което да те пали, нещо, което да те отведе до онова ниво на съзнание, в което ти да намериш 2, 3, 4, 5 часа на ден за твоя бизнес, нищо няма да се получи. Ти си заед, ходиш на работа, имаш семейство, деца, ангажименти, ти ползваш всички 24 часа. Затова за мен е много важно, тук наскоро работя по тази тема и с партньори в екипа, човек да има визия, ама да има ярко изразена визия. И им казвам, ето едно упражнение, опишете си визията, каква ви е след 5 години и след 10 години. И знаеш какво забелязвам? Че голяма част от хората не си описват визията, мързи ги да опишат собствената си визия. Как ще си дигнеш задника да я реализираш тогава, ако те мързи да я опишеш? Дори те нямат, бе, Краси. Аз най-много се плаша, като питам някой, кажи ми каква ти е целта в живота, и те сменят темата и даже ми се дразнат. Да, целите спрямо визията, за мен целите са пълнежа на визията. Да. Защото ти за визията в човека, в който искаш да се превърнеш, и му казвам. Наскоро имах разговор така с партньори, му казвам, изброй неща, каквато твоята бъдеща версия ще има, нали, защото те ми обясняват, като стана лидер, ще има това, ще правя онова. Изброй ми ги нещата и той почва, ще правя видеа, ще имам канал, YouTube, примерно, ще знам английски, ще тренирам, и му казвам, сега от тези неща, които си ми ги изброил, кои са нещата, които може днес да почнеш да правиш? Защото ти няма да се събудиш една нова година и да си вече този човек. Ти трябва да почнеш да ги изграждаш от днеска. И хората, малко, аз ти дарах примера с Дунава и преплуването, но те малко, как да ти кажа, има хора, които знаеш спринт на 100 метра. Когато той вижда, че визията е близо до него и вижда близо целта си, той дава пълна тяга на своя двигател. И тича на макс, действа на макс. При повечето те са като маратонци. Те са като на 40 км бягане, бавничко, лекичко. Що? Защото виждат визията си някога там, ако въобще я имат. И затова казвам, хора, опишете визията си, бе. Ама подробно. Искам, вика, да имам хубава къща. Това нищо не ми говори. Това ще е тази къща. Ще има ли голф игрище, киносалон, сауни, къде ще е, колко етажа, опиши го. Искам хубава кола. Нищо не каза. Каква кола, какво ще е? Там опиши окачване, каква марка ще е, колко върти, всичко. Ти трябва да го знаеш това нещо. И колкото по-ясна ти е визията, много по-конкретни може да сте целите тогава от тази визия. И именно описвайки човека, който си, да си кажеш какво от това нещо мога да правя за днеска, за да се превърна в този човек. Точно така. Ти, примерно, постигна много в LR, придобивки, успехи. Той имате първо още много за постигане, според мен, защото аз, гледайки маркетинга, съм на средата на маркетинга. Той има още много за постигане, но аз затова казвам, че визията е човека, в който се превръщаш, а целите
реализират, те са пълнежа на тази визия, примерно в най-високите нива, да речем президент. Нивото, махайки парите на страна, естествено, че те са супер важна част в днешно време, но то не ти дава само пари, то ти дава много други неща, много други блага. Друга среда, екип, пътувания, хора, друг начин на живот, друг начин на мислене, ти ставаш друг човек. Но за да реализираш тази визия, всичките цели до там, 9% младши менеджер, тим лидер, орг лидер и така нататък, това е пълнежа на твоята визия, което изпълва самата визия. Каква е твоята визия? Моята визия за мен самия или за бизнеса или за компанията? За теб и бизнеса. Моята визия е, първо аз съм се отдал в момента на това да локализирам хората, с които са на моят начин на мислене и вибрация, за да мога да им съдействам на тях, те да постигнат своята визия и своята цел. Защото много ми хареса, някъде го бях прочел, че най-голямата цел не е колко пари имаш в банковата сметка, колко живота си променил към по-добро, което много ми хареса. И тъй като тук нещата са обвързани и ти много добре знаеш, че на колкото повече хора помогнеш да се реализират, толкова по-успешен ще си и ти. Естествено, най-голямата цел, всеки един, предполагам, го иска да стане президент, не просто защото е най-голямата цел, защото там има вече някакви, нали, такава звезда, за хората, които не знаят какво е президент. И най-високото ниво в компанията, от порядъка на 50 000 евро на месец горе-долу като бонус, плюс много други дивиденти, автомобили най-различни, 13 бонуси, годишни бонуси, какви ли не бонуси. Пасивни доходи. Пасивни доходи, но по-важното за мен е пак към човека, в който се превръщаш по пътя. Защото там вече ти ставаш съвсем различна личност, който няма общо с сега. Затова и в началото го казахме с тебе, ти трябва да го биеш човека, който си сега. Аз нямам нищо общо с човека, който стартира преди време. След време няма да имам нищо общо с човека, който съм сега, и това е нормалният път на промяна. Всичко в природата се променя. Но човек е единственото животно на планетата, което избира дали да се промени. Да. Животните се сменят козината, някой спът зимен сън, листата се разлистват лятото, зимата окапват, всичко се променя. Но ние, тъй като Господ ни е дал свободна воля, сами избираме дали да се променим, дали да градираме, дали да деградираме, как да се променим, защо да се променим и така нататък. Тоест промяната е хубаво нещо. Да, ако човек... ако човек гледаме в градивен план, тя винаги е хубава. Проблема идва в това, че е свързана с излизането от зоната на комфорт. Защото всички, ако спреш на Витошка и излезеш, или в който град хората гледат техния си град, излезат на центъра и питат хората: искаш ли да имаш повече пари, искаш ли да имаш по-добър живот, искаш ли да имаш тази къща или тези пътешествия, всички ще ги искат. Обаче, като им кажеш, ама трябва да свършиш това, това и това, някакси вече не ги искаме толкова много. Няма, така не е добре. Така не е добре. Нека мине лятото, сега сме на море, нека септември децата да тръгнат на училище, че аз трябва там деца да оправяме за училище. Ти знаеш ли какво е? Викам, не знам, ама добре, те викам, всички 300 000 сътрудника в компанията, всички чакат да оправят децата си, за да действат. Или пък много ми е любимо, като ми кажат, да, имала съм най-различни хора. Самотни майки, които отглеждат децата си, като кажат: ми сега нямам толкова пари, нали, трябва за детето. Ама точно детето трябва да ти бъде стимула. Всички имат пари, аз не вярвам, че хората нямат пари, зависи за какво. Защото, ще дам пример. Приоритети абсолютно. Ако ти кажат, трябва да намериш 100 000 до края на годината, за да спасиш живота на детето, ще ги намериш ли? Не 100 000, 1 милион ще намериш. Да. Що? Защото това ти е край, ти там си денонощно в тази мисия. Ама тук, като ми казва някой: ти имам пари за старт. Моля, айде, а за петък вечер има. А за цигари на месец има. А за ходене на море има. За всичко. Да теглиш кредит за нов телефон има. Може да. За ракийката вечер и салата. Това е, да. Телевизията също има време. Моля ти се, няма. Аз не вярвам в това. Всичко е приоритет. Също и с нямам време. Преди наистина много вярвах, че хората нямат време. И си казвам, този или тази верност деца, те са много ангажирани. Тя наистина няма време. Глупости. Всичко е приоритет. Как другите имат време? Как имам семейство, ако гледат поздрави от Горна Оряховица, които станаха младши менеджери в компанията, те са с 3 деца. И как намираха време? Как имат време? Мотивация просто се. Естествено, а друг човек, който е с 2 деца, си казва, и те са и със собствен бизнес, с много там неща. И друг ми казва, аз нямам време, имам деца. И ви, добре, и какво? Утре какво ще им кажеш на децата си? Нямах време да ви помогна да се реализират. Да. Или им кажеш, няма време, това няма пари, колкото толкова. Да. Това ми е много неприятно, като чуя някой да каже. То пак пак е свързано с ограничения, пак е свързано сега, някой изпада в крайност и казва, тук пък те всички лъмтят, само пари, само това. Окей, аз съм съгласен.
Въпросът не става, нали, пак имах наскоро такъв един някакъв коментар, някой беше писал, там си говорихме с партньори, някой беше писал, то пък всичките там пък станахте големите милионери. Ма то целта не е да станеш милионер, аз им го обяснявам. Целта е да живееш добър, спокоен живот. Това е. Да не се притесняваш за сметката тока, олиото, да можеш да си плащаш сметките, да си пътуваш, да си обикаляш нормално, да си имаш нормален стандарт на живот. Аз мисля, че ако един човек стане сребърен лидер на организация с 15 000 евро на месец, дори да не мръдне кота повече нагоре, мисля, че няма да му е никак зле. Точно така. Да си ги получава. А оттам нататък всичко е вече амбиция, желание, развитие, кой какво иска, ако така му е добре на човека, окей. Ама, нали, така ми е било писано или там какво беше много хубаво, не било на хубаво и всякакви такива неща. Айде, няма нужда. Да. Които са си повярвали, че са истина, но то не е така. Добре, Краси, като така накрая обичам и аз като теб, това съм си взел от тебе бързи, близ въпроси. Дай, айде, се радвам. Една дума, с която описваш лидерството? Личен пример. Коя книга ти промени живота? Бизнес школа. Бизнес школа, първата. Първата, да. Те са много след това, ама нека е първата. Най-големият ти страх, който успя да победиш? Да победя, може би, себе си. Говоренето пред хората, снимане на видеа, скептицизма, недоверието, мнението на другите. Mm-hmm. Добре, един навик, без който не започваш деня си. Четене на книга. Това е ритуал задължително. Веднага, да. Сутринта със събуждане, слягане веднага. Ако трябва да оставиш само едно послание към хората, какво би било то? Никога не се отказвай. И както казах и девиза, бори се за това, което искаш, за да може един ден да кажеш исках и имам. И така като още нещо като завърша, като благодарност към хората, които са ти помогнали, че си събудил, че лидера днес, Краси Гълбачев, е коренно различен, успешен. Вярваш ли, че си успешен? На този етап до момента, в който си стигнал, да, защото успеха също е много абстрактно понятие. За някой успех е да има 100 000 последователи, за друг успех е да отслабне, за трети успех е да си оправи кариеса, за четвърти успех е да е финансово свободен. На този етап и това, което съм успял да постигна до момента, да, но има много неща, които още искам да постигна тепърва. Имам план, ето ще го споделя пред тебе. Айде, той е още на... От кога се казва? Така, на чернова да го кажа на лаптопа, но имам идея за книга, която е може би в някакъв етап вече преполовена. Няма да изнам детайли, хората ще я видят. Свързана е с, ще открехна малко, свързана е с бизнеса и по-специално с работа с възражения, с затваряне на... Да, аз не обичам думата затваряне на сделки и така нататък, ама с такъв тип неща. Неща, които ще помогнат на хората. Вярвам, да няма 34 срещи и 35-та. Точно така, неща, които аз съм видял, че работят при мене и съм ги описал по някакъв начин, пак казвам, тя е в процес на разработване още. Неща, които съм видял при мене, че работят и искрено ще се радвам хората, тези, които ще имат достъп до нея да я вземат, наистина обратна връзка да дали работят и при тях, но аз съм ги пробвал всичките тези неща и съм видял как, естествено не при всеки човек, защото всеки човек е отделен, нали, ние не сме, хората не сме като тухли четворки да сме еднакви. И най-ме е странно някой, който ми каже, имам тук една позната майка или един дет има бизнес, как да подходя към него? Откъде да знам, викам, започни разговор. Елементарен разговор, да. Той човек няма да те изяде. Абсолютно. Как да знам аз къде го боли, къде го сърби, какъв проблем има, човека ще си каже. Идеята да му решиме проблема. Точно така. Той си ти вярваш, че когато говориш наистина през сърцето и душата, а не през ума, нали, че трябва да се печелят пари, нещата са по-лесно. Естествено. И много по-дълготрайно. Защото целта не е да стартираш един човек, целта е да работиш с него. Когато го стартираш, голям прас, че си купил продукти и какво това? Те след един месец ще свършат. Въпросът е да има постепенно развитие. След това какво правим с този човек? Аз затова дори на кандидати, като си говоря с тях, им казвам, нали, като стигнем до старта, казвам човек, защото това наистина, моята цел не е ти да си купиш едни продукти. Моята цел е да работя с тебе. Това, че ти си ги вземеш и от аптеката, и от мола, и от всякъде. Колкото си ги вземеш. Те ще свършат. И искам той да знае, че ние тук не сме, нали, взимам тук тази чаша примерно за кафе или там нещо, продавам ти го и ти казвам, айде го прави, съгледай си работата. И не сме в такъв тип търговски отношения, нали. Напротив, тук нещата започват след като стартира новия партньор, какво правиш с този човек, ако и той иска, защото това пак е двустранен процес, нали. Точно така. И като последно завършик, вярваш ли, че наистина всеки може да събуди лидера в себе си с стартирането в мрежовия маркетинг? С стартирането не знам.
Със стартирането може би да е някакъв процес, който или някакъв първоначални стъпки, в които човек да почне да се потапя в средата и да си даде шанс, защото има много хора, които са стартирали, аз път зимен сън и летен и пролетен и всякакъв сън все още. Така че не знам дали с старта това ще ги пробуди. За мен трябва да ги пробуди мечтите, които имат. Ако човек има мечта, която е превърнал в цел и е сложил крайен срок, тогава вече той има смисъл защо се буди сутрин и прави този бизнес. Ако ще правя този бизнес за да изкарам 200 евро, ти мога да изкараш по 100 000 начина 200 евро. Но ако имаш нещо много по-голямо, което стои зад парите, тогава вече нещата са по-различни. Така че за мен е важно човек, стартирайки в бизнеса, не просто да... Знам, че парите са важни и сигурно много голяма част от хората за това са стартирали. Нали? Но има нещо, което е отвъд това в последствие. И парите са до един момент. Оттам нататък вече, кое те ще мотивира да действаш и да продължаваш напреде, особено когато нещата не се получават и не виждаш резултата. Процеса. Точно така. Защото един спортист, сега имаш световно по футбол. Аз съм завършил спортната академия и съм говорил с големи спортисти в индивидуални спортове, които са участвали на световни, на олимпийски игри и така нататък. И една част, знаеш какво са ми казвали тогава, което го разбирам сега. Те са ми казвали, много от спортистите не обичат тренировъчния процес. Ама знаят, че той е необходим, за да си на стълбичката с медала. Не може да с парашут да те пуснат Абсолютно. на стълбичката. Трябва да минеш да се потиш залата, да си на бел мекен, да си лягаш 10, докато другите с гаджета по студентски град, ти да си на режим. Това е положението. Няма как. Да. Благодаря ти, Краси, благодаря, че беше мой гост и сподели толкова искрено своята история. Благодаря и на всички, които останаха с нас до края. Ако този разговор ви е дал поне една идея, една надежда или една крачка напред, значи мисията на този подкаст е изпълнена. Абонирайте се за канала, като натиснете камбанката, за да не пропускате следващите епизоди. И споделете това видео с човек, който има нужда да събуди лидера в себе си. До следващия епизод на Събуди лидера в теб. Благодаря ти, Краси. Благодаря и аз.